хората се страхуват да инвестират. Първото нещо, вижте каква е логиката, при положение, че от всякъде ме засипват с информация, че непрекъснато падат цените, аз да купувам недвижим имот. Хората купуват недвижим имот, когато има две причини. Когато имат спешна нужда или когато очакванията са им да спре спада на цените. Или, хайде да сложим и трета, когато е уникален имот. Когато знаят, че когато е нормален пазара, няма да има такава сделка. Тоест няма да има такъв великолепен 150 квадрата апартамент в докторски паметник с изглед към парка, който да го вземете на 1500 евро или на 1300. Знаете, че такава сделка трудно ще се появи в един нормален пазар. Тоест посоките се движат от вътрешното убеждение на хората. А вътрешните убеждения се формират. Те се формират от всичко това, което ви заобикаля. Близки, познати, медии, вестници, анализатори и всякакъв тип специалисти.